То не са птици, той са спа комплекс цяло. Той са парой по плажа. Части пристанища въобще. Спокойно, Рашко. За всичко си има решение. Гледаме BTV. Предаването е Кой е по-най? Ти какъв ще станеш като пораснеш голям, Игоре? Робот. Роб или робот? Робот. Какво прави робота? Прави големи стъпки и чупи блоковете и къщите. И дърветата. И боговете. А когато е на кеф, чупи чини и чаши в пода и пее Рушил Илия Кирия. Прави големи стъпки и чупи блоковете и къщите. И дърветата. И боговете. Да те пусна по Черноморието малко да разчистиш. Да. Че то не останаха плажове. Най-после законите в България ще се прилагат с желязна ръка. Прави големи стъпки и чупи блоковете и къщите. И дърветата. Оставаме с големите коментари на малките хора по BTV и Кой е по-най. Добре, какво работи баща ти? Тати работи интернет. Много хубаво. А майка ти? Кабелна. Охо! Сега стана и баба ти идеалото да са телефони. Късмет ли е детето? Абонамент по рождение 3 в 1. Тати работи интернет. Много хубаво. А майка ти? Кабелна. Охо! Сега стана и баба ти идеалото да са телефони. Нека сега видим гостия на програмата. О, я се завърти. Тя отзад е още по-интересна. Завърти се, още се завърти. Изправи малко главата. Гледайте каква е интересна. С пирони някой те е надраскал тук по глава. Не е верно, така е прическата. Обърни се сега хубаво. Болеше ли като те постриваха с пироните? Не те ли болеше като те надраха така с пироните? Не. Само да я доли баща му, да ти ковне един. Трески хвърчат в това студио. Не те ли болеше като те надраха така с пироните? Не. Да чуем твоето изпълнение. Ето ти микрофона или ако искаш аз да ти го държа. Софийските рекати, Сторосник, Пловдивски майник, Кутовия куп, Варненски, Ларуси, Пар, Хуб. Бъркак се. Не си се объркал, всичко разбрахме. И се чувстваме поздравени. Софийските рекати, Сторосник, Пловдивски майник, Кутовия куп, Варненски, Ларуси, Пар, Хуб. Варненски мошенници в Куба, хасковски дилъри в Куба, столични мутри в Куба, пловдивски играчи в